Дами и господа, тук е Gaming България с нов клип. И както виждате, с на нова игра снимам на Dirt 2. И да, много писти мине, вече на 10-ти левел. Но сега пак ще почна от начало. Смисъл, няма да ми дава много XP, но какво е спрей? Тук виждате 2500 XP. Ще караме в Калифорния Баджа или Баджа, ако се произнася. Симпсон Рожидо Ембала. На изи ще карам, защото аз си без това няма трудно. Как виждате, тук може да си избираме коли и аз мисля, че да тази. Искам да си играем. Не радва. Ако мога да стоя на птици, искам да. Скинула. Моето. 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 Това мога да. Това. Моето. Липки, липки. Отчисваме на дипформ. Така. Дашборда. Тук както виждате има череп. Мумия и Hula Girl! Сложа Hula Girl. Hula Girl! Опс! Не бе! Но съм прост! Знаете ли? Така, малко. И Wind Shoulder, може да сложим Air Crash или Awesome Flip Guy! Аз към включа обувките или китарата. Така че за сега ще спим с зайчета. Добре, да започваме. Сиваме в Калифорния Баджа. Нямам разлика тук като почнем да чакаме. Не ся. Е това тук като почнем да чакаме. This is the people. Primal! There are two extra. Fuck! Yeah! 5, 4, 8. With Landrush. What a problem. A hammer. The hammer, man! Ами ето това. О, да, как напредваме? И те напредваме. Не, да не са спортни поли, а две аз съм силна. Уда. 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 Избутах. Ам на седмо място. Уууу, много обичам това. Кво правиш, бе? На трето. На второ вече сме. Както ми се казвам, че е в България. Разбира се. Дейв мира, тъй като всъщност не е приятел. Нека да ги бой. Нека да ме взек. Ще казвам да спринава. Сигурно някои от вас се чудят защо не се смениш колата в началото на възможността да заминеш дали да сте добре. Защото според мен няма по-добре от този клуб, когато се добиш на клуб. Просто голямо е, дълго е, може да не е чак толкова бързо, колко тяхното ми се стърпение. Биги ми да усещате както ви дяхте. Бях на предпоследно място, но все пак минахме всички. Опс. И сега сме на първо. А пък защо му харесвам дължината? Защото харесвам му дължината, защото може да избутвам, като минаваме така по една бут, тези, които с мен, да избутвам с стоповете или тези бути. Тъкто е доста тежък,
ти покажа едно клипче, което не съм сигурен, като не трябва да се да се изпреса, не знам, не са къде. Ако ти покажа едно клипче на един завой, е така както завоя, можеш да се минава там, където в момента е бъдната, и аз минах там, но този, който ме изпробари, си минах нормално за завой. Я се минах на прах и то тък не го на завой, аз бусках. Направо почва да се въргава. Я съм го колко е боже! Сега ще видим и клип, ще да стане по-дълъг клип. Или не. Вижте какво е дълъг. Ланга, ланга, ланга. Добре. Готови сме. Сега ще направя още едно състезание и мисля да правя това толкова село. Добре. Закачваме добре. 33 минути взехме. Аз вече кога съм си гласил в този момент. Това е трябва да спечелим нещо и чалджен този. По-друго, до фулсет. Total number of holes. Не, те че е. Тук сме. Не, кой хол ми е. Да. Ще. Да направим второто състезание. Бажа. Ето. Спочваме. Не знам. Със същото това. Рейс! Да го получи двоище, много обичам. О, тази писта. Тази писта. Знаете, някакъв път не ми се получи на нашия и го резка, защото някакъв нямам чак толкова пъркани. Но тук ще гледам да не ги решка. Нарочно играх преди да правя, защото да разбира някои карти. Но се заребих и твърде много да не знам сега, че за важно да кажа така, че ще играм свет. И това е общо взето. Сега ще ги гледаме. Бла, бла, бла! Няма да започва! Най-накрая. Калифорния бача. Идаха си бъде. Това е Ренер. Тръгваме! И от виж както предишния път сме на последния място. Но имам да имаме търпение от тази работи. О, тук ако на цемен ги караме, ще ги взем. На цемен са много бърз. Аз тук, както виждате, остават много място за вътрешни завои, а вътрешни завои е най-голямо да се взема. Тук, обаче, той и пречи, като мина това не стоя. Ута! Какво съм бъсна? Ох, на шесто място. Не. Това да обмъч устата. Нямам значение, сега ще ми мина. Аз ще ми мина. Get out my way, bitch! Не, сериозно. Това се ще ми мина. Това да ги бъде. Знявам кога рестартирам тук. Много грешки се получиха, както ви казах. Не мога да управлявам много добре. Но на цемент съм так. Бе, мен само ми трябва да има някакъв хора. Ето тук. Ето си бъсна. Ето си бъсна. Няма да правя грешка, ще ми дадете. Защо го ударих така, но аз все пак да я забоя. Излям на второ място, а този е Дейв Минакъч. Ако не се лъжа. Много се взехме и сме на второ място. Ето вече минахме кът. Бяхме тук с кът. Минахме тук с кът. О, как те опръска слава, добре ли тя? Мисля. Добре, сега тук фан, те откринелчета много ги мая, защото са песни да се даде. На! Ес! Бусна са! Ха! Мага, такива гадни да бъде да има. Много, много, много.
Добре, и тук ще мине, защото яко. Уууу! Не, не, не. А! Къде кара мамка му? О, мазал съм на първо място. Ха-ха-ха-ха. Добре, много съм добър, защото съм на първо място. Но кара, защото не мога да карам, но как иде. Добре. О, да! Ох! Искам да бусна в кубик. Ето ме държава. Не знам защо ме държава. Ох, добре. Така, както виждате, имам голяма дистанция. Не много голяма, но пак... хубава дистанция за мен, за да може да се бусна някъде. Да ми бъде... Ама как да нещо на това бъде. Или като че така, вижте така. Пак няма как да не стоя, защото и е по-лъж дистанция, но вече не мога да стоя тази дистанция. Това от тук ще се върваме. Лафа! Лафа! Но сега пак си върна хубавата дистанция и ако се засилка нещо, ще не е да не се пресилам. Тогава ще лафа! А, ето я! О, вече имаме голяма дистанция, мога да кажа даже. Обичам да този път. О, да! First place! Так, ми сами да кажа. Не бъде. Не. Е, това беше епизода на Бит. Не, честно. Направо сме вече създание. И това беше следното създание. Сигурно на епизод ще трябва 3 създания, за да с колко се дойди. Вот тези бяха малки. Ето, сигурно сега съм около 9-6 или 12 минута. Та може да се дойди до 18 си имам. Е толкова. Понякога се да гледаш. И не дам я спода, извинявам се за тези различни мнения. По това последното вече направя смисъл. Сега няма да го правя, ми да направих сега. Това беше последното сезон за днес. Утре може би ще кажа нов епизод на Дърт, така че очаквайте ви. Бай!